И здравейте хора, аз съм СНБГ. И да, днес ще направя томбола, защото ние вече сме 35 сабскрайбера хора. Предната томбола се записаха много и мерси за това. И видях, когато теглих томболата, че бяхте още активни и си казах, ще ви направя още една томбола, нали, за вас, само за събовете, който е съб, нали, който се е събнал за мене. И защото, нали, имах много легове, винаги като имаше и някои пичове, дет ги порвах на холма и им давах леговете, като откъде имаш толкова много, искам още и нямаш как да дам на другите, пък другите да не искат, нали, те да не получат нищо. И сега ще получи, нали, един от вас, нали, един от 45 има, защото на 45 абоната ще я тегля. Ще получи 3 стака легове, един SMS админ, нали, фулка, с фул братба и 2 фул меча. Да, за да се запишете, пишете в коментарите запис, черта и ника ви в мафията, в сервера. Другото е запис, нали, ник. Ако искате по-бързо да стане, просто си дайте скайпа или да лафим нещо, дайте си скайпа, ще ви звънна и може да лафим, защото с предния пич лафихме и още си, нали, си говорим. Голям пиче. И да, хора, това беше от мене. Аз бях СНБГ и до скоро.